Здравейте, уважаеми съграждани! Както всички знаете, преди по-малко от 48 часа на околовръстния път на Слънчев бряг загинаха двама души. Аз лично дадох сама на себе си един ден време за да се успокоя, защото най-меко казано бях изключително бясна. Обяснявам защо. Всички живущи в община Несебър сме свидетели ежегодно какво се случва на това трасе, основно по време на летния сезон. Какви задръствания се случват, колко често стават катастрофи, колко тежки жертви взимат тези катастрофи, а за огромно съжаление понякога има и смъртни случаи. Всички ние многократно коментираме по групите каква точно е съдбата на този път, какво се случва там, чия отговорност е този път, дали на АПИ или на община Несебър. И аз юли месец пуснах запитване, именно за да се разбере веднъж завинаги, чия точно е отговорността за този път. Като от Министерството на регионалното развитие и благоустройството ми отговарят следното, което след това ще приложа и на екран, за да можете да си го прочетете и сами. През 2019 година по искане на община Несебър околовръстния път на комплекс Слънчев бряг става част от урбанизираната територия на град Несебър. Поставени са пътни знаци за начало и край на населеното място, съгласно одобрен от сектор Пътна полиция на ОД на МВР Бургас. Общината и АПИ проект за промяна на постоянната урбанизация на движение в участъка. Това е причината да не се изисква винетка от кръговото движение на Равда до кръговото движение на КПП Кошарица. Продължаваме нататък. От 2019 година до сега за всяка година АПИ и община Несебър подписват споразумителен протокол за съвместно финансиране на поддържането на републиканските пътища в чертите на общината. Съгласно него извършването на текущо и зимно поддържане на трасето е ангажимент на общината, а агенцията участва дялово в финансирането. Благодарение на този сключен договор, ежегоден, нашата община в началото на този летен сезон на две много ключови точки имаше правото да направи леко отклонение в страни, а за да може при ляв завой навътре към комплекса да не стават толкова брутални задръствания. Относно разширяването на път I-9 в участъка, няма да ви чета от кой до кой километър, в района на комплекс Слънчев бряг ви информираме, че важната част АПИ е изготвила технически проект за реконструкция на 6-километровата отсечка. Той предвижда изграждане на второ платно за движение във всяка от двете посоки. За него е извършена оценка на въздействието върху околната среда и има решение на регионалната инспекция по околната среда и водите Бургас от 15 юни 2012 година. Повтарям ви датата. Юни 2012 година. Бях изключително потресена в момента, в който видях тази дата. Продължавам. Тъй като решението е изгубило правното си действие, ще е необходимо постановяване на ново. През тази година АПИ ще обяви обществена поръчка за избор на изпълнител за актуализиране на техническия проект с изготвяне на ПУП парцелен план за участъка от път I-9. Индикативната стойност на поръчката е на стойност 420 000 лева без ДДС. Срока за изпълнение е 180 календарни дни, сиреч 6 месеца, като в него не е включено времето за извършване на екологични и устройствени процедури. За тях ще са необходими между 18 и 24 месеца. И най-скандалната част – констатацията на МРРБ в заключение. Модернизацията на пътния участък чрез разширяване на габарита му е от изключителна важност в социален и икономически аспект за област Бургас. Чрез него ще се подобрят транспортно-експлоатационните характеристики на отсечката, прилежащите съоръжения и принадлежности. Ще се увеличи пропускателната му способност и ще се подобри безопасността на движението на трасето. Защо ви казвам всичко това? Защо ви чета всичко това? Защото преди по-малко от 48 часа за пореден път бяха съсипани човешки съдби. 2 живота бяха изгубени. Живота на още един човек
виновен за катастрофата, макар и спазвал ограниченията за движение по пътищата, е съсипан. Животите на семейството, на хората, които са загинали, на тази отсечка са съсипани. Защото през 2012 година, това са 12 изминали години от тогава, през 2012 година е имало извършена оценка за въздействие върху околната среда. Съответно е имало извършен проект, който обаче никой не е благоволил да начене. Това е скандално. Не приемайте това като каквато и да било политическа агитация. Приемете го като констатация за абсолютното безхаберие на абсолютно всяка институция в тази държава. Защото това не е единствената отсечка в държавата ни, на която се губят човешки животи. Защото някой не е решил да усвои едни пари, защото някой не е благоволил да започне строежа на трасе от изключителна важност. На трасе, което е с повишена концентрация на ПТП-та. Републиканския път, който води от Несебър до Варна, е един от най-скандалните в страната ни. И за огромно съжаление, повтарям, всяка година тук се случват изключително много катастрофи и този път взима много жертви. И всички ние сме свидетели на това. През 2021 година живущите около възела събраха над 400 подписа, които входирахме до община Несебър за изграждането поне на един светофар. Защото там стават много катастрофи. От общината, за съжаление, не получихме отговор. На 6-километровата отсечка има една единствена пасарелка, която служи за пешеходно преминаване над пътя. И тя е изградена от собственика на хотелите на Форт Нокс. Тя не е изградена от общината, тя не е изградена от държавата. Но тук в случая общината няма кой знае какво касателство. Тук просто държавата спи за пореден път. Това, което ще направя аз във вторник, тъй като едва тогава извънредно ще работи на Народно събрание, ще бъде да пусна запитване към МВР на тази отсечка за последните 10 години, разбивка по години. Колко катастрофи са се случили, колко от тях са с летален край, колко от тях са с тежки или по-леки наранявания. Не защото държавата ще се трогне, не защото някоя институция ще се трогне, а за да се знаем просто е така, ако щете, ние помежду си. И да си отваряме очите. И да бъдем още по-бдителни на пътя. Защото лично аз няколко пъти съм била на косъм точно на това място, на което бяха блъснати онази нощ тези хора, също да блъсна пешеходци. Защото това е най-тъмното място от отсечката, защото е скандално на тази отсечка да няма пешеходен надлез и да няма абсолютно никакво осветление. Всички останали изводи си вадете сами. И отново ви призовавам, бъдете бдителни над пътя.